Здравейте, приятели на Изворче! Добре дошли в музикалния свят на българския фолклор. Аз съм Никола Лозунова и имам подарък за вас. Пъстър букет от фолклорни изпълнения. Ще се радвам, ако приемете този музикален дар и решите да останете с Изворче в следващите 30 минути. Миналата седмица водещ на предаването беше Стилян и тогава изява имаха само момчета от различни райони на страната. Ето защо днешното предаване ще бъде момичешко. Тук ще пеят, свирят и танцуват момичета от цяла България. Ако тази идея ви допада, гледайте, защото първото изпълнение вече започва.
След изпълнението на Цвета и Мария, ученички на госпожа Мариана Янкулова и златни медалистки от Балканския шампионат по фолклор, сега следва танц на едни други отличнички, но от Световната купа по фолклор. Представям ви момичетата от танцов състав Луди Млади, град Шумен, с ръководител Борис Иванов. Следва танцът Средногорки, хореография доцент Георги Хинов, музиката е на Кирил Стефанов. Mami, mami.
Обещах ви пъстър букет от фолклорни изпълнения. Затова веднага след танца средногорки ще ви предложа да чуем песента на Катрин от Плевен. Тя е солистка към детско-юношески фолклорен ансамбъл Нашенчета. Ще видим Катрин и нейните приятели от ансамбъла на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк, град Велико Търново. Ръководител на талантливите млади плевенчани е господин Йордан Спасов. С рубриката Загадка. За месец юли тя е много интересна, защото е загадка, логическа задача. Слушайте, четете и бързо мислете. Един човек гледал снимка. Някой го попитал, на кого е тази снимка? Той отговорил: нямам нито брат, нито сестри, но бащата на този човек е син на баща ми. Припомних ви логическата задача за месец юли. Решението и ще дадем в началото на следващия месец, когато срокът за отговори вече ще е изтекал. Но до тогава има време за това, сега се концентрирайте и опитайте да решите задачата сами. Адресът на изборче е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният номер е 062-62-34-64. Имейлът на предаването е изворчетакльомба.abv.bg. Това е всичко от загадката. Помнете само, че срокът за отговори е до края на месец юли. Сега продължаваме с още едно фолклорно изпълнение. Разбира се, на още едни талантливи български момичета. Те са от село Равнополе и са нарекли своята група Усмивките. Ръководител е госпожа Венета Александрова. Месечинка изгряла, ляна га, ляна портокалена, блага душка медена шикеряна. Блага душка медена шикеряна, чио
ogrjava, Gradinčica, či ogrjava, Gradinčica. Ljana ga, ljana Porto Kaljana, Blaga duška me, dena šikerjana. Ljana ga, ljana Porto Kaljana, Blaga duška me, dena šikerjana. Gradinčica, Irinčica, mesečinka, izgrava, mesečinka, izgrava, mesečinka, ljana ga, ljana Porto Kaljana, blaga duška me, dena šikerjana. Ljana ga, ljana Porto Kaljana, blaga duška me, dena šikerjana. Da si bere rosna kitka, da si bere rosna kitka, ljana ga, ljana Porto Kaljana, blaga duška me, dena šikerjana. Ljana ga, ljana Porto Kaljana, blaga duška me, dena šikerjana. След изпълненията на вокална група Усмивките, останете пред телевизионните екрани, за да почерпите вдъхновение и от срещата с още едно от талантливите момичета на България. Представям ви Мария Иванова от 74-то средно училище Гоце Делчев, град София. Тя свири на гадулка и е една от младите надежди на България. Do-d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 o
поведението на Мария, сега следва да ви поканя на едно истинско веселие в Шуплука. Предстои да се порадваме на таланта на момичетата от танцова формация Балканджиче. Формацията е от град Елена и е с ръководител Йорданка Гранчарова. Ще видим Балканджиче на сцената на Старопланински събор Балкан Фолк, град Велико Търново. Thank you.
съм сигурна, че сте останали без дъх и без думи. Точно като мен. Но понеже не е никак добре водещите да остават без думи, затова ще трябва да ви кажа нещо. И ето, казвам ви. Довиждане и до скоро, когато ще се видим отново. В следващия брой на Изворче водещ ще бъде Стилян. От мен за днес, чао!